Ами, привозили сме ви една изненада. И сега ще видите какво е тя. Здравейте, как сте? Кал се Велизар, Кръчев съм администратор на футболен клуб в Русе. Разбрах, че се интересувате от футбол и решихме тук с едни футболисти отдолу да ви направим една изненада. Доколкото предполагам, знаете, в събота има матч на градския стадион. Дунав Русе играме с Миньор Перник, много важен матч. И ще се радваме да ни подкрепите всички, включително и вие, вашата учителка по английски език. И затова с Луго Комано, Дамянов Мартин Костадин, решихме да ви посетим в часа, да ви направим една изненада. Да ви дадем по един билет за срещата в събота. Който между другото се случва за пръв път. Има един човек, който го заслужава повече, отколкото аз. Не мога да казвам. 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 Не преди много години, не знам дали спомня Мартин Костадинов, мисля, че 3 или 4 години ми се подписа на бутонка, да. Беше много давна. И още си пазя бутонка, да не си имам още подписа, да не съм играл с тях, играя с другите бутонки за мачовете. Какво нямаш на играта? Не си нося бутонките. Може ли да разчитат на нашата? Добре, благодарим за поканата още веднъж. Ще си палци. We should go against 3 points at least. 3 easy points. Благодарим за новото усещане. Приятен час. Благодарим.